са хора, аз съм СБГ и днеска играем Майнкрафт. Да, Build Battle, както винаги в това Hypixel. И ще правим, не знам какво ще правим. До сега ще ни кажем. Имаме 15 секунди. Ще изчакаме. Уникорн. И тук при мен е Barbie Gaming и той ще ми преведе на нещо. Какво означава това? Царевица. Царевица! Трябва да правим царица! Еми, царевица, хора! Така. И ни върнаха компютъра, което аз много се радвам за компютъра. Защото повече от една седмица не можах да играя. Което изобщо не ми харесва. Ау! Как ми бъгна? Най-гадното бъгване до сега. Не ви прилича сега, знам, хора, на царевица, но сега ще ви заприлича, когато почна да я правя. Така. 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 Ще го направим с една копия по-нагоре, защото не е точно хубаво. Готово. Така. Така. Добре. Забравили сме на нещо да направим. Готово. Ще дигне малко по-нависоко царевицата, защото толкова малка царевица не съм виждал до сега. Как бъгна? И тук тези ръбчета трябва да се доогладят. Да се доправят 7. Добре, добре сна. Така.
Гордо. Стана за мен. Не ми прилича точно на царевица, ама пак. Малко прилича. Да видим дали ще... Не. Първия нищо не е направил. Вау. Моето е второто, което не можах да си довърша това. Третото е нищо. Те принципа в кътата винаги са някакви. Як скин. И четвъртото е нищо. Затова това беше всичко от мен. Надявам се да ви за този клип. Абонирайте се за моята YouTube страница. Пишете в коментарите. И чао до следващия епизод на Minecraft или Terraria.